ще потресе Бобов дол. 19-годишна ученичка от минния техникум в града се е оплакала, че е била изнасилена от 4 мъже в една от класните стаи и то по време на изпит. В общежитието на гимназията по икономика преобладават ученици от турски произход. Това им дава надмощие и те непрекъснато унижават и подиграват българите. Там споделя Николай.